9 българи са в неизвестност след пожара на ферибота в Йонийско море. 127 българи са били на борда му. Бяхме легнали, заспахме вече в каютите и към 3:30 някъде, 4 ли беше, ми замириса на пушек. Знах да видя за какво става дума и видях, че гори порава и се върнах вече да ги събуждам на всички. Думи ексклюзивно за Посвета и у нас на един от шофьорите на борда на горящия ферибот. Всичко по темата следва и още в емисията. Президентът поиска намаляването на ДДС върху хляба. Финансовият министър отхвърли подобна възможност. 9% ДДС само върху хляба е стратегическо решение. Намаляването на ДДС по никакъв начин няма да намали цената. Това го видяхме вече с сектора на ресторантьорството. Силен вятър в цялата страна. В Пловдив светофар падна върху коли. Просто си чакахме светофара за ляв завой, когато светофарната уредба падна върху предната кола и в последствие удара и моята. 149 години от гибелта на Васил Левски. Ще ви разкажем за отец Неофит Калчев, който успява да излекува апостола в Белград. Така нареченото хайдушко биле, или по-познато в наши дни като билката ранилист. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. 9 българи са в неизвестност по последна информация, след като ферибот избухна в пламъци през нощта в Йонийско море. Общо 231 са били пътниците на борда и 59 души екипаж. Спасителната акция с хеликоптер продължи часове за български и турски шофьор, които останаха блокирани на кораба. В късния следобед те бяха евакуирани. На Юрофери Олимпия са пътували 127 българи. Хронологията на събитията. Фериботът Юрофери Олимпия на италианската компания Грималди е пътувал по линията Игуменица в Гърция към Бриндизи, Италия. Около 9 часа след като отплавал към 4:30 сутринта, на палуба 3 пламва огън. За по-малко от 15 минути огнената стихия обхваща горните етажи. Бяхме легнали, заспахме вече в каютите и към 3:30 някъде, 4 ли беше, не мога да ви кажа с точност, ми замириса на пушек и с момчета, дето бяхме в каютата, събудих ги, викам това нещо, понеже ги слушам, търчат, тропат персонала, викам тук става нещо, те викат това не бе, не получение. А мен това викам не ме гре. Знах да видя за какво става дума и видях, че гори порава и се върнах вече да ги събуждам на всички. Екстремно събуждане и спасение. Шофьорът на камион Румен Методиев казва, че организацията по евакуацията била добра. Събраха не на едно място, на едно безопасно място на кораба. После накачиха на лодките, които се намираха в кораба. След това дойде друг кораб и накачи камионите и документите. Всичко изгоря. Спасените са настанени на остров Корфу. Гръцки и италиански спасители започнали да гасят пожара. Спасителните операции продължават. В района на инцидента духат силни ветрове. Властите са наредили пълна мобилизация на всички спасителни екипи, които могат да се включат по вода и въздух. Пожарът все още не е потушен. Следим ситуацията отблизо и имаме готовност да се включим с допълнителни сили за гасене на огъня. Проверяваме списъка с пасажери и екипаж и го сравняваме с хората, които вече са превозени до Корфу. Пътниците на борда са от различни държави, предимно от Балканите. Голяма част от тях – шофьори, пътуващи между Гърция и Италия. Повечето са българи, румънци, има и от Турция и Гърция. Не всички се измъкнали обаче от горящия кораб. Спасителната акция продължи през целия ден с хеликоптер за български и турски шофьор, които останаха в кораба като в капан. Малко след 18 часа операцията приключи успешно, а двамата мъже бяха транспортирани в добро състояние към остров Корфу.
И доколкото знам, те са предприели вече рязани там на рампа, някаква много дебела рампа, метална бяга, която рязат да направят километър, метър и нещо, дупка, през която да изкарат него и турския водач, който също е с него. Но има застраховки, има всичко. Никой не мисли в момента за материалните щети. Важното е да момчета всичко да приберем и там нататък ще гледаме вече материалните. Причината за възникване на пожара все още не е ясна. Това, което знаем, че са чули гръм, някакъв гръм към 4,5, предполагам, че това е най-вероятно от газова бутилка, защото няма български камион, който няма на борда си газов котлон с газова бутилка, както и турски. Но нали това все пак разследващи властите ще го кажат по-нататък. Останалите шофьори от фирмата на Илиан са спасени. 38 българи, които са били на ферибота, ще потеглят за България тази вечер с транспорт, осигурен от техния работодател. За останалите наши сънародници се полагат необходимите грижи. Близките на част от спасените шофьори от Петричкото село Самуилово вече са се свързали с тях и знаят, че са добре. Притеснявам се, защото ти на Девер мисин. От външното ни министерство съобщиха, че българското посолство в Атина и генералното ни консулство в Солун са в постоянен контакт с гръцките власти и в готовност за оказване на съдействие при необходимост. За хляба сега. Президентът Румен Радев призова правителството успешно да обсъди намаляването на ДДС за хляба на 9%. Вицепремиерът и министър на финансите Асен Василев отхвърли подобна възможност. Как реагирах от бранш? Вижте. Според президента Радев, диференцираната ставка не трябва да се определя по групи стоки, а по стратегически отрасли, каквито са земеделието, хлебопроизводството и животновъдството. Моят призив е правителството и парламентът да се вслушат в хората, които произвеждат хляба. Защото диференцирана ставка 9% ДДС само върху хляба е стратегическо решение. То може да доведе и до изсветляване на производството, до ефективна борба с сивата икономика. Виждате, че дебатът и решенията за диференцирани ставки на ДДС вече изостава. Президентът каза още, че хлябът е част от традициите ни, а цената му е елемент от малката потребителска кошница. От цената на хляба, как се справим с тази цена, зависи изобщо как се справим с икономическата и енергийната криза. Отговорът на правителството не закъсня. Финансовият министър Асен Василев попари очакванията на бранша за намаляване на данък добавена стойност. Имаме коалиционно споразумение, там не се предвиждат диференцирани ДДС ставки, освен тези, които съществуваха и бяха въведени по време на пандемията. Намаляването на ДДС по никакъв начин няма да намали цената. Това го видяхме вече с сектора на ресторантьорството. Заради поскъпването на суровините и тока, хлебопроизводителите са в непрекъснат стрес за цената на хляба. Изразиха и съмнения за намаляването на ДДС на 9%. Повечето западноевропейски страни, членки на Европейския съюз, ДДС-то е между 6 и 12%. Тук е 20%. Лично от моя гледна точка, като човек работещ от повече от 20 години в тази система, предполагам, че ефектът ще се почувства, когато повечето от колегите излязат на светло. Според президента Радев, може да се помисли за разширяване на мярката 60 на 40, така че по-големи предприятия като хлебозавода в Добрич да могат да се възползват от нея. Българската банка за развитие ще предоставя кредити за високите сметки за ток на бизнеса. Кои фирми и при какви условия ще могат да ги получат, ще разберем от Светозар Костадинов. Изколихвените заеми са насочени към микро, малки и средни предприятия. Първоначалният размер на програмата е 20 милиона лева. Въпреки че заемите са необезпечени, от Българската банка за развитие ще проверяват финансовото състояние на дружествата преди да отпуснат кредита. Вижте още за условията в репортажа. Малкият и среден бизнес ще получи достъп до необезпечени кредити за погасяване на сметките за електроенергия. Кредити, които са без обезпечение, което се изисква от компаниите, така че те да могат да разсрочат своите плащания по сметките за ток. Фирмите ще могат да получат заем в размер от 20 000 до 200 000 лева, който да използват единствено за заплащане на сметките за електроенергия. С кредита ще се покриват до 4 фактури за тази година. Всеки получател сам избира кои сметки за ток да заплати, като всяка фактура ще се покрива до 75% от банката. Но има и още едно условие. Минималният размер на сметките трябва да бъде над 5% от оперативните разходи. Може да бъде сезонно стимулиран, дали ще е летния период, дали ще е зимния период, в зависимост от съответния бизнес на клиента.
От кредитната линия са изключени търговците на ток и фирми, занимаващи се с криптовалути. Срокът за връщане на заема е една година, а фирмите с добър кредитен рейтинг ще ползват по-ниска лихва от 3,5%. За онези с влошена кредитна история лихвата е 4%. Въпреки това ще се финансират и фирми, които са на загуба, стигане с отрицателен капитал. При всички случаи, когато говорим за необезпечен кредит, е доста добра лихва. Това няма да бъде единствената програма в помощ на бизнеса. Друга мярка, готвена от Министерството на иновациите, цели подобряване на енергийната ефективност на предприятията у нас. Грантова програма, този път по линията на React-EU, която ще е от около 140 милиона лева за енергийна ефективност. Най-вероятно тя ще стартира до края на март. Мярката също от особено значение в контекста на значителното увеличение на цените на електроенергията и природния газ, каза още министър Лорер. Дърва за огрев на преференциални цени за населението ще има достатъчно, каза министърът на земеделието Иван Иванов. Целта е да се обезпечи както този отоплителен сезон, така и следващия. Министърът провери един от складовете на държавните горски стопанства в Благоевград, където вече се продават дърва за огрев на цените, на които те се добиват. Броят на складовете ще расте през следващите месеци, като целта е да се гарантира навременна доставка на дървесина. И то така, че да се избегнат спекулации с цените, каквито имаше в края на миналата година, обясни министърът. Разработени са два варианта да вземат дървесината както от складовете, така и да се достави до домовете им. Като целта на доставката на домовете и тук да се плаща на склада е да се избегнат посредници. Имали сме немалко сигнали, че кметове злоупотребяват, повишават цената и съответно хората биват ощетени. Сега ще се плаща директно на служителите на държавните горски стопанства, за да няма злоупотреби с положението на един и друг. Премиерът Кирил Петков коментира в Брюксел готовността ни за членство в Шенген с думите, че партньорите ни нямат доверие, защото сме ги лъгали през годините. Според него, страната ни номинално, но не и ефективно е изпълнявала критериите за приемане. Той обеща конкретни резултати в борбата с контрабандата и опазването на външните граници на Евросъюза. От Брюксел Кирил Петков замина за Мюнхен за участие в конференцията по сигурността. Още за двустранните му срещи в белгийската столица от кореспондента и да си Слава Апостолова. Добър вечер от Брюксел. България ще трябва отново да си върне доверието на останалите страни, членки на Европейския съюз, за това, че е готова да стане член на Шенген. Това каза премиерът Кирил Петков след срещата си с колегата си от Нидерландия Марк Рюте. Премиерът на България за сега не се ангажира с конкретни времеви рамки, кога страната ни може да стане член на пространството за свободно движение. По думите му, през годините България е лъгала за своята готовност да бъде приета в Шенген. Още за срещите на Кирил Петков в Брюксел и от кого премиерът получи съвети за борба с корупцията, вижте в репортажа. Останалите държави членки ни дават кредит на доверие, но искат конкретни резултати, като спиране на контрабандата, ефективен фитосанитарен контрол, добре работещи митници и защитена външна граница на Европейския съюз, каза премиерът. Това е станало ясно от разговора му с Марк Рюте, чиято страна Нидерландия винаги е била против членството на България в Шенген. Проблема е, че през годините доста от нещата, които сме им обещавали, сме ги лъгали. И няма доверие. Защото номинално ние явно сме спазвали критериите. Сега въпросът е да ги спазваме ефективно. Какво означава това? Това наистина да няма контрабанда в границата, наистина да имаме контрол на европейската граница, да гарантираме, че не само като закони и като риторика, а като истинско изпълнение го постигаме. И аз обещах, че ще започнем сериозен диалог и сфери, които те виждат като потенциални дефицити, да се опитаме да работим по тях веднага. И това, което аз му казах, аз не искам да го направя това заради вас или заради Шенген. За нас е важно да го направим заради България. Страната ни ще прави работни групи с Франция и Германия. С Емануел Макрон премиерът се е разбрал за съвместна работа в областта на енергетиката и в ЖП транспорта. От Германия очакваме инженерна помощ за българските магистрали. Според Петков така може да пренесем германското качество на магистралите у нас.
С африканските държави Египет и Руанда премиерът е обсъдил евентуална търговия без посредници с продукти от военно-промишления ни комплекс. Сега ще направим веднага посещение на египетското правителство в България, за да видят каква част от нашето производство ги интересува в военната промишленост, както и те споделиха, че имат и възможност да пък от тяхна страна да ни дадат възможност за купуване на втечнен газ от Египет, което също е интересно в тази сфера. Президентът на Руанда Пол Кагаме е дал съвет на Петков как по-бързо да се справи с корупцията в страната ни. Нещо, което той сподели, каза за корупцията, това, което виждам, че се бориш. Вика, знаеш, че аз я махнах от 150-то място, паднах на 52-то място. В момента и сме по-добри от България. Вика, пътя, по който си тръгнал, е много верен. Вика, не се таргетират малките хора, които правят корупция. Таргетираш големите босове, защото, вика, всичко тръгва отгоре. Премиерът отново подчерта, че Европейският съюз трябва да говори с един глас по отношение на Украйна и Русия. Той обещал България да бъде надежден съюзник, който не поднася изненади. ГЕРБ пък разкритикуваха премиера, че не брани позицията на страната ни за Шенген. Бившите управляващи твърдят, че България е изпълнила критериите, че има последователна позиция за Шенген, за която преди и сегашното са работили и предишни правителства. Истината е, че България е изпълнила критериите за членство в Шенгенското пространство. Правителствата до момента са бранили тази позиция. Има няколко вече призива и от Европейския парламент, както и решения на Европейската комисия, с които се призовава Съвета на Европейския съюз да вземе решение за включване на България в Шенген. И това е ясно, че България е изпълнила критериите и няма как всички тези институции, като Европейския парламент, Европейската комисия и останалите държави, членки на Шенгенското пространство, които подкрепят България, няма как всичките едновременно да бъдат излъгани. Сега към кризата около Украина. Самообявилите се Донецка и Луганска народни републики в източна Украина започнаха евакуация на населението към югоизточна Русия с обяснението за зачестили украински обстрели. Киев обвини и Русия в разпространяване на дезинформация, че планира нападения в източна Украина. Американският президент Джо Байден ще говори за украинската криза в 23 часа наше време. В Донецк днес се чу вой на сирени. По-късно обясниха включването с тест за готовност. Властите съобщиха, че автомобил е бил взривен край сградата на местното правителство. Според РИА Новости пострадали няма. Близо 600 експлозии са регистрирани тази сутрин. Най-интензивните обстрели от 2015 година, когато беше договорено примирие. Руският президент Владимир Путин е изпратил министъра по извънредните ситуации в Ростов, Югоизточна Русия, за да организира настаняването на напусналите Донецк и Луганск. Москва се е съгласила да приюти цивилните от източна Украина. Първи за Русия тръгват жените, децата и възрастните, обяви проруският сепаратистски лидер в Донецк Денис Пушилин. В близко бъдеще президентът на Украина Володимир Зеленски ще нареди на военните да преминат в настъпление. Временното извеждане ще спаси живота и здравето на вас и вашите близки. Аналогична информация идва и от Луганск. Руският президент отчете влошаване на обстановката в Донбас. Той призова за по-голям икономически суверенитет на страната си, защото Запада така или иначе ще наложи санкции на Русия, а повод винаги ще се намери. Киев не изпълнява минските споразумения, категорично отказва пряк диалог с Донецк и Луганск, саботира договореностите за промени в Конституцията, за особения статут на Донбас, за местните избори и за амнистията. Вашингтон и неговите съюзници се опасяват, че ескалацията на насилието в източна Украина може да послужи като част от претекст за руска военна инвазия. Френският президент призова за спиране на обстрелите. Обстановката в Донбас през последните часове е много тревожна. Вече има няколко жертви и аз мисля първо за засегнатите хора и семейства. Тези действия трябва да спрат. Киев обвини Москва в разпространяване на дезинформация, че планира нападения в източна Украина или саботаж на химическите заводи в района. Западът не вижда деескалация по украинската граница от страна на Русия. Утре Владимир Путин ще ръководи планирани учения на стратегическите ядрени и неядрени сили. Предвидени са стрелби с балистични и крилати ракети. Ще участват Северния и Черноморския флот и авиокосмическите сили на страната.
Украинската криза е централна тема на откритата днес Мюнхенска конференция по сигурността. За 58-ми път форумът събира около 600 световни лидери в политиката, науката и бизнеса. За първи път от 1999 година в конференцията няма да има руско участие. Очаква се българският министър-председател Кирил Петков да проведе редица двустранни срещи. 3500 полицаи следят за реда по време на международната конференция в Мюнхен, която се провежда в луксозния хотел Байришерхоф. Темата за Украина беше засегната още в откриващата реч на генералния секретар на ООН. С концентрацията на руски сили около Украина съм дълбоко разтревожен за нарасналите спекулации за военен конфликт в Европа. Все още мисля, че той няма да се случи, но ако избухне, ще бъде катастрофален. Украинският президент Зеленски, американският вицепрезидент Харис и генералният секретар на НАТО Столтенберг са сред участниците в така наречения Давос по въпросите на сигурността. Големият отсъстващ е Русия. Представителят на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че причините за това са различни, но и че форумът в Мюнхен е загубил обективността си. Според наблюдатели, конференцията е повод за Запада да покаже единство спрямо Русия. Различията трябва да се решават чрез диалог, чрез дипломация. Ние сме разтревожени, че това не е пътя, който Русия предприема. Всичко, което виждаме през последните 24-48 часа, е част от сценарий, който вече е в ход за създаване на фалшиви провокации, за да може после да се отговори на тези провокации и като резултат да се извърши нова агресия срещу Украина. Западните сили са единни в подготовката на безпрецедентни санкции срещу Русия. В случай на атака срещу Украина всички възможности са на масата, включително и газопроводът Северен поток 2, каза германският първи дипломат Анна-Лена Бербок. След разговори с експерти от Департамента по отбраната на Съединените щати ще стане ясно какви компенсации ще получи страната ни заради забавената доставка на изтребителите F-16. Това обяви военният министър по време на парламентарния контрол. Стефан Янев уточни, че договорът за самолетите е между правителствата на двете държави и гарант за изпълнението му е американското правителство. Ние вече сме в разговори с правителството на САЩ. И очаквам в следващите седмици до края на февруари или началото на март да имаме посещение от съответните специалисти от Министерството на отбраната на САЩ, Департамента по отбраната, а включително и през следващата седмица ще бъдат направени редица подготвителни видеоконферентни разговори. Тези консултации ще изяснят именно тези параметри и възможните компенсации, които би могла да получи държавата България, респективно българските военни въздушни сили. От ГЕРБ ще подкрепят бюджета, но искат да видят повече пари за отбрана. Това каза лидерът на партията Бойко Борисов. Той е на едно мнение с президента по повод критиките, които Румен Радев отправи към правителството. Във все още пишещия се бюджет, парите за отбрана трябва да се увеличат. Това условие поставиха от ГЕРБ, за да подкрепят финансовия план на страната. Но народа е казал, който не храни своя армия, един ден ще храни чужда. Незабавно България да повиши своята боеготовност. Откъде да бъдат урязани средства, за да отидат в сметката на отбраната? Според Борисов, тази задача трябва да реши финансовият министър. По думите му, Асен Василев трябва да прецени и как да финансира БАН, без да ощетява съдебната власт. Борисов отрече твърденията, че по време на неговия мандат е имало незаконни подслушвания, като се позова на вчерашния доклад на Националното бюро за контрол на СРС-тата. За разлика от тези хора, които си позовават на Google, аз говоря само когато ето имам доклада на бюрото за контрол, тогава говори. Размахваха се листчета, създаваше се масова психоза, че съвършени безобразия. Лидерът на ГЕРБ отчита, че позициите му имат съвпадение с тези на президента. Както по темата Македония, така и по повод думите на Радев, че действията на правителството още нямат резултат върху българската икономика. Отговор от финансовия министър по повод парите за отбрана. Асен Василев каза, че ако от Министерството на отбраната предложат конкретни проекти, за които са необходими повече средства, те ще бъдат обсъдени. В противен случай обаче не биха увеличили парите за отбрана. По думите му, няма да се дават пари за самолети на хартия. Ако Министерството на отбраната има готови проекти, а не проекти на хартия,
тогава, разбира се, те трябва да бъдат разгледани от комисията в парламента, трябва да бъдат обсъдени доколко повишават боеспособността на армията, доколко са целесообразни, след което да се търсят начини за финансирането им. Но докато такива проекти няма предоставени, да си говорим просто ето една турба пари за отбраната, няма да стане. Депутатите от бюджетната комисия намалиха бюджета на Висшия съдебен съвет, на БНТ и СЕМ. Те гласуват закона за държавния бюджет на второ четене. Окончателно държавният бюджет ще бъде гласуван в пленарната зала другата седмица. 20 милиона лева от съдебната система ще бъдат насочени към БАН. Там ще се разпределят на проектен принцип. Намалява се и бюджета на СЕМ, като парите ще са насочени към културните центрове на България в чужбина. Бюджетът на БНТ се намалява с 2 милиона лева, като вносителят на предложението Любомир Каримански предлага средствата да бъдат насочени към симфоничния оркестър на БНР и служителите на музеите. По думите му, бюджетът на обществената телевизия не е изработен обосновано. Срещу намалението се обявих от опозицията с аргумент, че се създава лошо впечатление. Финансовият министър Асен Василев коментира, че ще се промени начинът, по който се финансират както БНТ, така и БНР, чрез създаването на фонд Радио и телевизия. Като тръгна процеса на актуализация на бюджета миналата година, която приехме в септември месец, за първи път се запознах с сагата фонд Радио и телевизия, която от 20 години, както каза господин Каримански, не е създаден. Тогава започнахме в Министерство на финансите работа по механизъм този фонд да бъде създаден. Точно за да няма такъв тип дискусия, да си има независимо финансиране от фонд Радио и телевизия. По време на втория служебен кабинет не бях министър на финансите. Сега нямахме техническо време да довършим работа, но аз лично поемам ангажимент по време на актуализацията да предложим механизъм за фонд Радио и телевизия, така че той най-накрая да заработи и да си имаме независими медии с независимо финансиране. Нали не предвиждате да въведете такса телевизор за българските граждани? Не такса телевизор, работихме по други механизми, свързани с разпространението на програмите, както и на интернет услугите и всички други останали. От МВР са изпратили във Върховната касационна прокуратура исканата информация, свързана с списък с публично известни имена, който беше предоставен от министър-председателя Кирил Петков. Преди около 10 дни от прокуратурата обявиха, че ще изискат от Министерството пълна информация за хората, посочени в списъка, както и за това дали и какви действия са предприели съгласно законовите им правомощия. Лидерът на ДПС Мустафа Карадая заяви, че ще подадат сигнал срещу МВР до Европарламента и Еврокомисията заради множество сигнали за нарушаване на човешкото достоинство, свобода и сигурност. Борбата срещу купения вод категорично ще подкрепяме всички органи на реда в законните им действия срещу порочното явление купен вод, но категорично ще се противопоставим на всякакви беззакония в страната и зад паравана борба срещу купен вод да се извършват репресии и тормоз над български граждани в нарушение на закона. Административният съд потвърди решението на КПКОМПИ за установен конфликт на интереси по отношение на кметицата на столичния район Красно село Русина Станиславова. Решението от 15 февруари. Съдът е отхвърлил жалбата на Станиславова срещу решението на антикорупционната комисия, с което е установен конфликт на интереси, за това, че лично е назначила дъщеря си на работа по европейска програма, изпълнявана на общината. Потвърдена е и глобата на кметицата в размер на 5000 лева. Русина Станиславова трябва да възстанови на столичната община възнагражденията, изплатени на дъщеря ѝ, докато е била назначена в условията на конфликт на интереси. Сега един трагичен случай. Няма следи от насилие по тялото на 11-годишното момиче, което беше открито с нощи и мъртво край монтанското село Сумер. Това потвърждава извършената днес аутопсия. От окръжната прокуратура в Монтана съобщиха, че се очакват резултати от допълнително направени изследвания. 11-годишната Любка от Вършец изчезна на 22 януари, след като отишла да си играе с други деца. Детето е с церебрална парализа.
Организираното мащабно издирване тогава не даде резултат. Вчера момче, което се возило с АТВ, е видяло в нивите тялото на детето и веднага повикало баща си. Обади ми се по телефона, отидох, установих, че е верно детето. Обадихме се на 112 и ни изгониха оттам и това. Светофар падна върху автомобил и микробус в Пловдив. Едната кола е била на служба охрана на съдебната власт и в нея е имало трима арестанти с още трима служители. В другия автомобил е пътувал само един човек. Няма пострадали хора, нанесени са единствено материални щети. Само силният вятър ли е причината за инцидента? Галена Паскова работи по темата. Добър вечер от Пловдив. Инцидента се е случил по обед на това кръстовище на булевард Македония. Района обичайно е много оживен. Тук минават както превозни средства, така и пешеходци. Първоначалната версия беше, че причина за падналия светофар е силния вятър, който днес в Пловдив достигаше до 50-55 км в час. Впоследствие обаче се оказа, че стълба, на който е стояла светофарната уредба, е изгнил. От общината признаха, че в града има проблем с техническата инфраструктура, защото стълбовете са стари, а подмяната им е изключително скъпа. Още в понеделник започва пълна проверка на светофарните уредби, пътните знаци и указателните табели. Повече вижте в репортажа, който подготвихме заедно с колегите от БНТ Пловдив. На едно от кръстовищата в район Южен, Христо Димитров спира с колата си на червено. Просто си чаках на светофара за ляв завой, когато светофарната уредба падна върху предната кола и впоследствие удара и моята. Микробуса пред Христо е на дирекция охрана на съдебната власт. В него пътували трима служители с трима арестанти. Няма никой пострадал, нито служители, нито задържани лица. Това са оплашили и си ги докарахме за съдебни заседания тук, да не проваляме съдебните заседания с друг автомобил. Комбинация от вятър със силни пориви и корозия на металния стълб е довела до инцидента, обясниха от общината. Въпросната светофарна уредба, както не малка част от останалите такива елементи от техническата инфраструктура, са на повече от 20 години. Те са обгрижвани от общината, боядисвани са и на външен вид изглеждат здрави. Кмета на Пловдив също посетил мястото минути след случилото се. Поднасям своите извинения, нали? Никой не го желае, пак казвам, но това е неприятен инцидент. А пострадалите вече обмислят да потърсят обезщетение. Щети са много, тъй първо сега в понеделник ще правим огледи, ама чупени стъкла, тавана е смачкан целия. Имам само гражданска отговорност и смятам да се търся правата, защото тази гражданска отговорност няма да покрие абсолютно нищо. След като е пострадал от светофарната уредба, която е собственост на общината, има право да предяви своя иск. Падналата светлинна сигнализация ще бъде възстановена след като общината купи нова светофарна уредба, защото не разполага с резервна. С още информация сега за ветровитата обстановка в страната. В студиото е Павлета Терзийска. Здравей! Добър вечер! Силен е вятър днес не само в Пловдив. Оправдаха се предупрежденията за опасни пориви в почти цялата страна. В Шумен скоростта на северо-западния вятър достигна почти 90 км в час, в Кърджали и Ловече около 80, а в много райони от страната около 60-70 км в час. Причината е добре изразен студен атмосферен фронт, който преминава през Балканите. Той е свързан с обширен многоцентров циклон, който определя времето в северната половина от Европа. След бурята Дъдли, която вече е над Скандинавския полуостров, бурята Юнис връхлетя британските острови. И ако у нас поривите на вятъра са до около 20-25 метра в секунда, жълт и светло-зелен цвят на скалата, то в северо-западна Европа, особено в южните части на Англия и в Нидерландия, областите в тъмно-зелено на картата, вятърът е ураганен със скорост над 160 км в час. В Южен Уелс и почти в цяла Южна Англия, включително столицата Лондон, е обявен червен код, което означава опасност за живота от летящи предмети. Голяма част от влаковете в района са спрени, училищата са затворени. Червен код е в сила и за по-голямата част от територията на Нидерландия. Британската метеорологична служба предупреди, че бурята може да причини сериозни щети. Юнис вече взе и първата си жертва на острова. На места силният вятър е повредил покриви и е повалил дървета. Пистите на летище Хитроу се превърнаха в зрелище на любителите на екстремни кадри –
които наблюдават и коментират кацането на самолетите в трудни условия. Утре код червено за ураганен вятър е обявен в Германия. А кога ще отслабне вятърът у нас и какво време предстои през почивните дни? След минути в прогнозата. Очакваме. Междувременно от Националния институт по метеорология и хидрология остават в протестна готовност, докато изцяло не бъдат приети промените в закона за водите. Вчера бяха гласувани текстове, знаете, с които институтът беше преместен от просветното в Министерството на околната среда и водите. Учените казаха днес, че ще спазят закона, но има вероятност много от тях да напуснат. Метеоролозите и хидролозите казаха, че искат да запазят института си като научна организация. Отново изразиха опасения, че когато отидат към Министерството на околната среда и водите, няма да могат да обслужват другите 7 ведомства, които търсят тяхната експертиза. Обясниха, че са искали да преминат към Министерския съвет, но там вече имало много звена. Обвиниха БАН, че чрез посветното министерство си отмъщава за излизането на института от академията през 2018. Предупредиха и, че има голяма вероятност много хора да напуснат при преминаването към Министерството на екологията. Всеки ще си вземе решението, когато му дойде времето. Ако условията, разбира се, се подобрят, няма нищо лошо в това. Ние не сме трън в очите на правителството. Има много по-належащи проблеми, които трябваше да реши, но така или иначе се случи. В крайна сметка ще видим дали обещанията на министър Сандов ще се потвърдят. Тоест, че всичко ще остане както е, цялата структура ще се запази. Днес от института потвърдиха, че повече няма да спират да подават прогнозата за времето. За сега нямаме такива планове. Но оставаме в протестна готовност, тъй като остава да бъдат приети още няколко неща както в закона за водите, така и в закона за бюджета. И както се видя, единствено когато спрем прогнозата за времето, обществото ни забелязва. Учените очакват да видят още дали ще се наруши научната им автономия, дали ще се запази делегираният им бюджет и как ще се назначава директорът им. България отбелязва 149 години от гибелта на апостола на свободата Васил Левски. В родния му град Карлово имаше възпоменателна церемония. Хора от цялата страна дойдоха пред паметника на Левски, за да сведат глава и да се поклонят пред подвига му. С едноминутно мълчание и падане на колене беше почетена паметта му. В своето слово председателят на Народното събрание каза, че всеки един от нас трябва да си отговори на въпросите, изпълнява ли поне малка част от заветите на българския национален герой. Идеята за общи дейности в името на общи цели трябва да бъде в основата на дейността на българския парламент, на българската изпълнителна власт и на българските граждани. Левски мечтае всички в България да живеят равноправни по едни чисти и святи закони. Този завет ние трябва да се стремим да следваме, опитвайки се да изградим една правова държава с върховенство на закона. Защото само спазването на върховенството на закона ще гарантира просперитета на българските граждани и на нашето отечество. 4 от парламентарните групи в Народното събрание в декларации от парламентарната трибуна почетоха Васил Левски. Изпитанията, трудностите и заплахите пред нас не са малко. Но паметта за светлия пример на апостола, мисълта за неговия подвиг и саможертва правят пътя ни по-лек, а целта по-ясна. Независима, обединена и справедлива България. Нека в наши дни никога не забравяме подвига на апостола и нека винаги помним, че ни има като народ заради неговата саможертва. Нека паметта и идеите на най-светлия ни национален герой пребъдат. Защото неговите ценности са общочовешки, хуманни, демократични. Той е бил и е съвременник вече на много поколения, които в най-тежки времена търсим опора в неговите думи, в неговите идеи. Надявам се да не помним Левски само на датите 19 февруари и 18 юли, когато протоколът е по-силен от фигурата и от нейната значимост. Левски трябва да бъде жив всеки ден, не с думите, а с делата ни. За една забравена история ще ви разкажем в навечерието на годишнината от гибелта на апостола на свободата.
Един монах спасява живота му, като успява да го излекува от тежка рана в корема. Възрожденският лечител, отец Неофит Калчев, се приема за баща на българската народна медицина. Лекува царица Леонора, награждавана от руския император Николай II. Кристиян Иванов и Борислав Радославов събират известното за живота му в книга. Майя Димитрова разказва. Годината е 1868, времето на втората българска легия. Левски е в Белград и от месеци не се чувства добре. Разболя се и за малко да умре. Пише в спомените на един от близките съратници на апостола, Христо Иванов Големия. Тогава сръбски лекари казват, че се налага операция, става дума за гнойно образование в стомаха. Да остане в болница обаче е опасно и за него, и за освободителното движение. Неговите съратници в Белград плащат на двама сръбски хирурзи и наемат частна къща, където се прави операция на апостола. След операцията раната не зараства добре. Тогава идват отец Неофит Калчев и отец Матей Преображенски. Като използват различни билки, двамата забъркват мехлем и го изпробват първо върху себе си. За да видят действието им, преди да го приложат върху апостола. И до днес остава тайна какво съдържа мехлемът. Отец Неофит обаче настоява Левски да приема и настойка от билки, обработвани по метод, измислен от него. Така нареченото хайдушко биле, или по-познато в наши дни като билката ранилист. Те са ги рязали на ситно, слагали са ги в едни малки шишенца с вода и тази настойка се е пиела. Лечението явно е подействало, защото скоро Левски пише до отец Неофит. Хвала на Бога и на двама ви, Смиткалото, най-после се отървах от тази поразия. Така яромонах Неофит става известен като лечителя на Левски. С рецептите си спасява още хиляди във времена, когато не са били достъпни други методи за лечение. Сега поглеждаме към Олимпийските игри в Пекин, където днес стана ясен финалът в турнира по хокей на лед при мъжете. Илиан Енев е в студиото с повече подробности. Здравей! Добър вечер, Марина. Руският олимпийски комитет и Финландия ще спорят за титлата. В изключително драматичен полуфинал руснаците победиха Швеция с 2-1 след изпълнение на Дуспи. Слепишев изведе тима си напред, но шведите се умяха да изравнят чрез Ландер. Последва овертайм, но двата отбора не можаха да стигнат до нови попадения в 10-те добавени минути. След това руснаци и шведи изпълниха по 8 Дуспи, а Грицюк осигури победата на тима си. Така руският олимпийски комитет ще има възможност да защити олимпийската си титла от Пьонгчанг преди 4 години. Финландия пък може да спечели исторически първи трофей на такъв форум, след като надигра Словакия с 2-0 в другия полуфинал. Марина? Благодаря ти. Спортните новини са след малко. Спокойна вечер от нас.